на Ботев Пловдив. Удар, който е блокиран. Ново изпълнение. Пирин вкарва. Орлетът те връщат едно попадение. А гол бе дело на Стилян Николов, който при първи опит не успя да вкара. При втория го направи. Радост и за капитана Николай Бодуров. Ето, че Пирин в рамките на първите 10 минути от второто по време успява да се разпише след статично положение. Десно заставане с тяло от Горян Гощелиани, което даде шанс на Стилян Николов да вкара. Ето го тук, ще се види по-добре това заставане. Попречи на Виктор Генев да изчисти и вероятно с не 100% умисъл, но при втория удар през трима полеви футболисти на Ботев Пловдив и, разбира се, вратаря Аргилашки, Николов успява да се разпише. След четвъртата минута на матча Пловдив връща един гол.